Ще го стънвам. Окей. Това е опит 100. Така де. Това е 100-ното ми умиране ще бъде това. Ако загубя. Айде да видим. И почваме силно. Майка и деба на тази игра. Майка и деба. Разбираш ли, искам да хвана майката на тези хора, които са направили тази игра, да я натисне до стената в банята и толкова силно да я еба, че тя да почне да катери по стената и да се хлъзга като гекон. Майка и ще еба. Дева умната ти игра, дева. Който играе тази игра е бездомник, разбирате ли? Не заслужава дом. Хората, които играят тази игра.